Мариана Поповска се казвам. От пускането на дома работя. Това са вече 2 години и няколко месеца откриването. И те са много различни характери, много трудно се така напасват. Аз бях с много други впечатления за възрастните хора, обаче откакто работя тук, сега съм с други впечатления. Защото работя с тях, непрекъснато съм в контакт с тях и така виждам, че те са по-особени, по-озлобени някакси, дали живота, нали, защото са дошли тук. По-различни са, не са това, което съм мислила, че е възрастният човек, че са добри хора, че са... Има между тях неразбирателства. И то в повечето случаи го има тук. И много малко са хората, които в една стая, примерно, много добре съжителстват. Повечето са, карат се, делят нещо. То е различни характери, нормално е, не може да... Но така, с друго впечатление съм от тях. Те са от това поколение, което не могат да свикнат с това, че отиват в дом. Те си мислят, че са захвърлени, че са изоставени, не могат да разберат. Малко са хората, които не искат да пречат на близките си и да дойдат сами да живеят тук, където е тяхната среда. И така, различни са нещата. Някои ги приемат, повечето не ги приемат. Но пък като няма къде да отидеш, се примиряваш. Защото те като дойдат в началото са едни оплашени, такива... Просто, не знам, аз първите дни съм плакала с хора, които са оставяни и си тръгват близките. И изживявала съм ги тези емоции, нали, които са на... Който постъпва тук потребителя и много съм се чувствала кофти, пък някой, примерно, когато си отида от този свят, нали, също, когато си имал някакви контакти, така. Но с времето се свиква с това нещо, защото на нас ни е работа и не можеш, те са много потребители, не може за всеки един да... Но неприятни моменти има, когато трябва да се изпрати, нали, да си отида. И така, има и неприятни неща. Искаш ли да те пострижа? Тук, да? Не, тук ще сложим столчето. Чувстват се изоставени, ненужни и така. Просто изживяват ги тези неща. Те просто виждат, че това е техния дом и тук ще бъде до края на живота си, ще живеят тук и някои се примиряват с тази мисъл, ще нямат друг дом, това е техния дом. Много често казват, тук ще съмре, това е нашия дом, нали? И така. Свикват, просто няма друг изход и свикват.